Уважаеми зрители, добре дошли в нова снимка по Ютуб. За тези от вас, които още не знаят защо ще играем в Федерална култура и спорта, денят ще завършва в това положение. След края на този побой, от зала Конгресна, България играе в Албания за евроквалификация по футбол. Можете да посетите срещата, хората да си е свободен, а тя започва от 20 часа. А в тази среща при победа на Берой. Следващия домакински мач на честно проектите ще бъде на 29 февруари в зала Конгресна на Проекта за културата и спорта. Следващата седмица отбора ще играе за групата на България, след което ще има почивка до продължението на националната баскетболна лига.
da počne to sredje, to se najdje prva ta faza na nacionalna za basketbolna liga. Černo vrećite prijeno od Bora na Zerar. Zastavite me dva od Bora. Za to si mi. Za mene to. Jan Karantiju. Peti nove. Osti kraj. Nove deset. Pavel Molinov.
зрители, вижте ли какво държава предназначена, всички от вас трябва да има това нещо. И с република ни може да участвате за хора по това начин. Като ви вдигнете на главата си този малък плакат или ще установите, че ако го ударите в другата си ръка, ще установите, че има шум. Също може да участвате в това. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Černomira. Thank you.
6 minuti di gara.
Thank you.
Thank you.
Hey!
si ha per il prossimo anno per farlo più quando si conoscerà lei. Thank you.
ne budem mala dávať na nejaká.
per divertirsi non si tocca il diavolo. Thank you.
Ja mogu, ajde ti sve se na ovaj dobro. Što mi smo išteni, tamo zvoljamo. Oh!
Thank you.
Thank you.
trajno prepoznati.